Ето е прословутата галактика, която работи перфектно. Двойна платка. Изключително рядка. Много интересен е казуса. На платката е написано 74LS00. Ето вижда се. Когато сложа LS00, платката не може да се установи, не може да тръгне и не може да работи. Платката работи единствено с една руска К155 ЛА-3. 4 логически елемента има вътре тази ЛА-3. Когато е 155, тя даже няма никакъв LS. Заместител е 7400. Не е нито LS, нито S, нито нищо. Ако е 74 LS00, това трябва да бъде не 155, а трябва да бъде К553. Така, това е ясно на всички. Буквите, бързината, харченето на ток, на напрежение и така нататък. Работното напрежение на платката е 5 волта. Изключително сложна, всичко съм дигнал на цокли. Ето, в момента работи перфектно. Изключвам платката и я включвам. Започва да зарежда. Тя се зарежда, това е зареждането на Галага галактиката. Ето я. Таблицата и се установява и тръгва. Ето това е. Кредит 0. Това е демото, което се стартира след. Показва как играе. Ако аз начукам кредит 1, така. Тя влиза в режим на игра. Натискам стартиране. Свирва мелодията за стартиране. И започвам да играя аз. Това е напълно нормална работа на Галагата. Ето стрелям. С джойстика мога да местя и така нататък. Изключвам платката. И слагам един чип на мястото на тази ЛА-3. 00. Ето го. 74 LS00 на Gold Star. Работеш на всяко едно друго място, като го сложа, тръгва чипа. Абсолютно тестван с 1000 теста. Слагаме чипа. Включваме Галагата и няма установяване платката. Какъв казус, колко интересен момент. С руския простия чип тръгва. С всякакви други 00 L, когато сложа 00 на Тунгстрам, ето. Точно когато трябва да изгрее и да стартира самата игра, тя не стартира, тя се рестартира. Още веднъж ще оставя след зареждането, след ботлоудера. Ето, трябва да стартира, тя прави глупости и пак се рестартира това нещо. Наново, наново, наново и наново и наново. Ето го LS00, махаме го. Ако сложа този на Тунгстрам, който е също руски, само че е напечатано името 7400 с буква N. Абсолютно не съм наясно с тия букви. С никакъв друг не тръгва, с никаква буква, нито П, нито А, нито нищо. Гледаме маркера. Така. Включваме. Стартира играта и ще се тръгне. Ето, след таблицата тя се изгрява, зарежда играта и се влиза в демо режим и се работи като перфектна Галага. Ето това си е демото. Изключителен казус. И платката работи на 4,72 волта. А ако ако регулирам захранването на 5, колкото трябва да бъде работното напрежение за всички тези антиграмни схеми, платката не тръгва, абсолютно не се установява, абсолютно не върви, прави каквото си иска, изписва различни грешки. Когато намаля работното напрежение на 4,6, 4,7 до 4,8 волта, тя работи и стартира като нормална платка. Втория казус работи на ниско напрежение. Не знам дали така е произведена.
Всички чипове са нацокал, стотици чипове съм сменил. От най-хубавите хитачи съм сложил с буква П. Не знам дали има разлика. Но платката съм я получил в много окаяно състояние, абсолютно повредена. И съм стигнал до тук след 5 години работа, да не казвам 10.